Някой готино цигане, бременно. Някой му се израдвал. Китайски масаж. Пиене вътре. Абе има и хубави белгийки, ама... Погледите има и такива гадни, бе. Аз не знам, нормален човек мога ли да живее с така жена. Нали, хубаво е, обаче е бати погледът, все едно, не знам. Ама тия тук са извъртени, да, така че за всеки влак си има пътници. Пусни лъжца, айде бандата.